Аз съм си най-добре от всички. Така ли? Да. Добър ден, господин. Ще ви заведа в еврозоната. Добър ден, господин. Ще ви заведа в еврозоната. Внасям в Народното събрание предложение за произвеждане на национален референдум с въпроса: съгласни ли сте България да приеме единната европейска валута евро през 2026 година? Вече закона е факт. От 1 януари България ще е в евро. Никой не може да го спре. Това е европейски закон. Възраждане няма да стои да гледа отстрани как се унищожава националната валута и стабилността на икономиката на страната. Какви смятате са основните икономически и институционални ползи, от които може нашата страна да се възползва, като се присъединява към единната валута? Две неща. Първо, добавеният просперитет скоро ще бъде осезаем и второ, добавена сигурност. Обещахме ви нещо в първия ден, в който беше гласувано това управляващо мнозинство. Няма да допуснем България да влезе в еврозоната незаконно. Ще ви подпалим, ако трябва. Ще ви подпалим, ако трябва. Плашим хората. Ще ви подпалим, ако трябва. Ние ще взривим еврозоната отвътре. Тя ще се превърне в кървяща язва. Да, ще взривим еврозоната. Нека тези, които са срещу еврото и които искат суверенитет, да излязат и да кажат: искаме да махнем валутния борд. И тогава да видим българските граждани как ще гласуват директно с джоба си и се обърнат левовете в евро в момента, в който се каже: махаме валутния борд. В финансово-валутно отношение ние винаги сме били закачени за западната цивилизация, изключая едни години, когато сме били закачени за руб. Аз ще правя държава с главно Д и няма да бъде това. Ще има държава и те са приключили. Is over. The time of the orc has come. За нашата партия ДПС. За да стъпим в бъдещето. Значението на влизането ни в еврозоната, без да познаваме историята на собствената ни валута. Днес ние, Константин и Тодор, правим крачка назад, за да ви разкажем историята на българския лев. Така че да, около процент. Точно така. Значи около процент от историята ни сме имали независима валута и това са били като цяло най-бруталните и катастрофални периоди за нашата икономика. Всъщност, ако трябва да видим кога сме имали най-цветуща и добре развиваща се икономика, това са били периодите, когато или сме били вързани към друга чужда валута, или всъщност ние сме били част от някакъв паричен съюз, сме печатали световна валута, както при Иван Асен II. Чуваш ли ме, бре? Ти на бат сега не свирам оглей. Кой ме е чувал, не знае, за байки ганя балкански. Ще ме обидиш. Ще ме обидиш.
Ще му обидиш, верно. Ще му обидиш. Ще му обидиш. Ще му обидиш. Ай, моля ти се. Не така. Ще му обидиш. Са били нещо като днешните долари. Точно така, това е. Това е точно така. Точно Тя е така. толкова разпознаваема. Тичен валутен точно съюз, така, има ли са еднакъв стандарт? Много точно го каза. Абсолютно, точно така и това. Та да започнем с траките. Едни от най-древните монети, намирани по нашите земи, именно датират от тракийските царства в античността. Като най-могъща държава по това време е била тази на Одрисите, Одриското царство, и от него, от най-могъщите му владетели, има известни имена като Севц, Парадок, Реметалк, има известни много монети. Но всъщност, ако разгледаме разпределението на монетите в средновековието на Балканите и каква част са съставлявали тези монети, разбираме, че всъщност те са били доста малко по брой и основно са се използвали гръцки, древногръцки монети, така наречените дидрахми, тетрадрахми, а по-късно и римски имперски денарии. И всъщност... Той си искаш да ми кажеш, че искаш да кажеш, че хората тук, траките, които са живяли по нашите земи, са предпочитали да използват гръцките и по-късно римските монети, отколкото сечените монети от тракийските владетели. Ами всъщност се оказа, че е точно така, защото масовото обращение е било, както виждате от тази графика, именно от тези елинистически и римски монети. Сега въпросът е защо траките, имайки толкова могъща държава, са използвали тези монети. Ами всъщност истината е била, че в средновековието, средновековна Европа, най-богатият регион всъщност е бил Средиземноморието. А там се е търгувало именно с тези валути. И ти, ако си искал да бъдеш една просперираща държава с просперираща икономика, трябва, разбира се, да използваш тази валута. Реално тази валута е била най-разпознаваемата и най-доверената между различните търговски партньори, без значение дали са били от Северна Африка, от Леванта или от Европа, няма значение, те са, т.е. гръцките и по-късно римските монети, когато Римската империя е пораснала и се разширила, са били нещо като днешните долари. Точно така, това е долара на античността. Ако искаш да търгуваш с средновековните щати, трябва да ползваш античния долар. А те също с тези монети, гръцките и римските, те де-факто са горе-долу не същото. Те са били на нещо като валутен съюз, античен валутен съюз, имали са еднакъв стандарт. Много точно го каза. Всъщност, преди да се появи Римската империя, валутата, нали, великата гръцка колонизация, са се ползвали тези древногръцки монети, но разбира се, когато идват римляните, лека по лека започват да покоряват особено Балканите. Тези монети реално първоначално минават под контрола на Рим, т.е. те биват сечени само с позволението на Рим, а след това, разбира се, с времето постепенно биват и заменени. Т.е. както казваш ти, те реално са представлявали една и съща валута по същество. А по-късно, когато Римската империя пада след нашествията и се разцепва на две и е наследена от източната Римска империя, тази римска валута реално даже надживява държавата си. И византийците продължават да използват, тя продължава да доминира. Абсолютно, точно така, и това отново показва това, което ти вече спомена. Че това е било разпознаваемата валута. Това е била валутата на античността и после на средновековието, защото хората с векове са използвали. Дори варварите, които са идвали тук, са използвали, защото са свикнали с нея и са знаели, че с нея може да търгуваш именно с тези богати райони в Европа. И като под варвари, нали, сега в рамките на шегата, и ние така, също като идва Хан Аспарух тук забива меча и той продължава да използва византийските пари. Реално той не носи собствена валута. Ами това е много вярно и така за шок на доста български патриоти можем да кажем. Всъщност в историята няма реални доказателства, че е имало монетосечене независимо в първата българска държава. И сега, Тино, добре, кажи, как може България на три морета, Симеон Велики, първия златен век, и да не е решил да си направим собствена валута, при все, че сме били толкова мощни? Каква може да е причината? Същата като Одеве, нали, същата като траките. Те пак е била просто, Симеон е бил прагматик. На него не му е било нужно да сече някаква контравалута, защо да бъде на контра, когато може да използва същата валута, за да постигне целите си още по-добре. Точно тя е била така. толкова разпознаваема. Не, това е много вярно. Уверена. Даже трябва да спомена така и във връзка с в момента налаганите мита от господин Тръмп, че първата, между другото, икономическа война в средновековна Европа е започва Симеон Велики, защото
византийците се опитват да го изключат от техните тържища. Тоест българите са били доста хитри и са знаели, че те са искали да участват в тази икономика, а не да се изключват, било то с валута или по някакъв друг начин от нея. Да, и сега има разлика, естествено, когато с Второто българско царство, с Втория златен век, нали, първо нека да отбележим, че когато падаме под византийска власт, нали, няма никаква разлика от римски пари към римски пари, за да изненада на абсолютно никой. Но през Второто българско царство, реално през Втория златен век, може да се каже, че от валутна гледна точка той е бил още по-велики от Първия златен век. Ами това е точно така. Тук нещо, което трябва да споменем. Има ранни опити още при Асен и Петър за създаване на монети, но те са били по-скоро с такива демонстративна цел на сила, нали, че е възродено царството. Но за първ път опит България да бъде някакъв паричен фактор в света прави Калоян, който по време на преговорите си с папа Инокентий III, от който получава и царската си титла, кралската сега трябва да кажа в този случай, реално договаря и България да има правото да сече свои златни римски монети, т.е. български монети по римския стандарт. И сега обясни на нашите зрители какво ще рече това, ако трябва да си го представят в модерен еквивалент. Това е все едно да може БНБ да печата долари или евро или някоя друга, нали, световна валута. Всъщност той Калоян, той се е сетил за тая схема още от преди да му е била официално одобрена от папата, защото той това го е и правил. Той реално е правил имитации на римски монети. Той не е продължил, да кажем, монетосеченето от Асен и Петър, което е продължило около 5 години. Той реално, веднага като е фанал тази силна държава, е казал, окей, сега ще ни трябва и силна валута. Сега тук ще трябва и малко римски монети. Абсолютно. Каква по-силна валута от средновековния долар, нали, ако трябва така да се изразим. И всъщност може да си представите, че тук вече, нали, става дума не средновековните българи да си правим някаква нарисувана валута, която току-що сме си измислили и искаме да се налагаме с нея, а ние искаме да сечем или горе-долу да печатаме световната валута. Тоест, нали, ние, освен че сме огромен икономически фактор, вече определяме и световната парична политика по този начин. Това е еквивалента. Горе-долу. И всъщност той получава това позволение, трябва да споменем, от папата, но за пръв път този, който се възползва от този карт бланш е именно Иван Асен II, където вече е пълният Втори златен век. Да, и между другото изобщо не е съвпадение това, че Втория златен век, който сега различни историци ще имат различни аргументи, но би казал, че той със сигурност е един момент може би е по-велики от Първия златен век. Ние сме изключително силни дипломатически, военно, териториално, икономически, културно, гражданското общество се развива, построяваме страхотни градове и с красиви кули, с красиви сгради. И изобщо не е случайно, че този Втори златен век съвпада и с това правомощие ние да сечем римски монети. Точно така. Вече ние можем да набавим по този начин първо и валутата нужна, за да се разрасне икономиката. Така че, както знаем, силата на една държава се определя както от военната и сила, на първо място от нейната икономика. Всъщност, ако трябва да направим и още този паралел, може да си представите, че това, което е направил Иван Асен II, е равносилно на все едно Бойко Борисов да беше получил позволение от Федералния резерв да печата долари с своето селфи. Защото всъщност тези златни перпери, както са били наречени монетите на Иван Асен II, които са били римски, са били именно с лика не кой да е, а на нашият български цар, който реално вече се издига до нивото на световен император с този си ход. Татино, кажи какво става следващите години след това? Следващите години разцвета на българската държава, за съжаление, постепенно спада, тъй като на Балканите се случват така доста войни между мирици, идва и османското нашествие като цяло. Няма да задълбаваме в точно как се получава тази криза на Балканите, но това, което трябва да се отбележи е, че в българските земи реално почва постепенно да настава криза, след това да обедняваме, и това кулминира с падането изцяло и излизането ни от европейската карта и превземането на България от Османската империя. Кажи накратко за Османската империя. Какво е станало с нашата валута?
Реално османците те вече използват друга валута. Те не използват римските монети. Те си имат техните акчета, техните пари. Реално думата пари идва от турски, от пара, която още тогава се е използвала. А пък акче, което се е използвало най-много на Балканите, включително България, означавало малко, и това е защото реално нашите земи са били бедни след покушението на нашата силна държава. Добре, т.е. ние въпреки, че сме били съставен народ на Османската империя, реално по някакъв начин имали ли сме някаква дума по отношение на финанси, на парична политика в тази империя? Не, изобщо. Първо, били сме и християни, били сме в периферията, Османската империя била гигантска, нейната монетарна политика се е определяла изцяло от султана и от хазната, която е била назначавана от султана лично, така че ние реално сме нямали никакво влияние. И добре, сега ако направим една равносметка за нашите зрители, като почнем още от траките в древността, античността, минем през цялото средновековие, чак до нашето освобождение, реално се оказва, че ние по същество в нито един момент не сме имали независима българска валута. И реално опитите, в които те не че са били опити, в действителност имало да кажем траки са секли някакви монети, Асен и Петър са секли монети, но те са били наистина по-скоро символични, по-скоро с това да наложат царската власт и неговата християнска добродетел, защото обикновено са имали някакъв вид християнска символика, но чисто по същество като икономически метод за трансфериране на стойност сме използвали основно римски монети, по-късно османски монети. Да. Горе-долу, ако трябва да направим един синтез отново на какво са представляли тия древни български пари и монети в толкова ограничен брой, драги зрители, това е все едно да си представите една юбилейна монета от БНБ. Много яко, че я има, ама няма да отидете да си напазарувате домата с нея от супермаркета. Добре ден, чуваш ли ме, бре? Ти на бат сега не свирам оглей. Кой ме е чувал, не знае, за байти ганя балкански.